Сериозни затруднения с обществения транспорт и с други услуги ще има днес и в съседна Гърция. 24-часова обща стачка е обявена от двата основни синдиката на служителите в обществения и в частния сектор. Фериботите също ще останат в пристанищата, ограничения се очакват и в железопътния транспорт. Работа ще спрат служителите на обществения транспорт в двата най-големи града – Атина и Солун. Исканията на синдикатите се отнасят до мерките за справяне с поскъпването на живота и увеличените жилищни разходи. Държавните служители настояват и за връщане на 13-та и 14-та заплата.